Такива като тебе ги мразя безплатно. <сък> <сък> Имаш ли дупка преди големия ти удар в началото на 21 век? Дупки съм имал много. <сък> Това, което а, така изпяваш за страната Македония, е ми силно е. Ма той е за джендерите е силно, бе. Беше ми попаднала една реплика. Изкуственият интелект ще бъде най-великото отворение на човечеството, но може би последното. Това да не отидеш да гласуваш. Това ме побърква. Сега да речем, за съжаление, тези военни конфликти, които се водят, много хора си мислят, че това е електронна игра. Няма сценарист, който може да напише нещо, което живота може да ти поднесе. Затова съм на твърдо мнение, че война не се печели с оръжие, а се печели с химикал. За Македония какво трябва да стане? Какво трябва да ми кажи? Трябва да се научат да... Руската църква, две точки пацифизмът е несъвместим с християнството. Мислиш ли, че е така? Чакай, ти не можеш да разбереш най-важното. <пи> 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 До тук спри. Спри, мъкни. Аре, сега става интересно. Ако беше комунизъм, ще да е супер. Ти се ровно го твърдиш това. Ма разбира се. Въпрос е, освен нали, зад президента, който много хареса, ма ти говориш на малко име. Значи това пък ти си толкова боже... Тенков Мекефи. <пи> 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 Ай, oh, yeah. божичко! <сък> Но, аз нямам нищо против тук да бъде... Да. Стига, човек, наистина да? ли го това? Е? Ей, това бе, е, какво да това? ти кажа? Пичове няма да излъжа, ако кажа, че разговорът с устата беше за мен абсолютно брилянтен в това, че говорихме за неща, по които въобще не сме съгласни. И именно за това тази поредица съществува, за да мога наистина да говоря и с несъгласни, защото дори демокрацията сама по себе си е разговор между несъгласни. Това е доста хубав лав, който съм крал от някъде. Също ви напомням, че сиренето е с пари и това, което гледате, е продукт на изключително голям труд на мен, на монтажист и разбира се, на финанси, които са инвестирани в това нещо. Ако удариш едно рамо в PayPal на cheforomaklomba.com или пък в Револют, ето тук. Директно слагам QR код. Ако гледате от компютъра да си го сканирате и супер лесно да пуснете нещо, можете също да цъкнете и бутон на YouTube Thanks. А за хората, които искат на ежемесечна база да подкрепят това, което се създава в едно мазе в студентски, както знаете, може да станете част от нашия клуб Лъв. Тук е момента да благодаря на нашите цар лъвове. Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката, Владо, това са хората от Клуп Лъв, които най-много инвестират в това нещо да продължава, за което съм, разбира се, абсолютно безкрайно признателен. Но пич! Ако ти харесваш също това, което аз правя, влез в Клуб Лъв. Ще мога да ти дам така затворена дискорд група, ще мога да ти дам и живи срещи с мен, разбира се и ексклюзивно съдържание, а ето малко от него от разговора ми с остата, което пък е само за Клуб Лъв. Гледай. Това е нали, най-хубавото, което направи последните месеци, да се деполитизираш, да се махнеш от ниската енергия. Искаш ли да ти кажа всъщност какво имам преди под това? Кафе. В, в тази грозна чаша. Добре, смени си я. Добре. А. Ага. Чакай бе. Намерих една от твоите чашки, такова. К... А, Москва, качи ми се пулса. Значи, ще пак ще ти... го обясня за твоят, нали, евроатлантически мозък. <laughs> да, да ме разбереш. Сега има... Мо... Нали, най-продаваният албум, знаеш кой На всички времена български. А... Е много вярно, ако се замислиш. са били билни. Разбираш ли? Сега ще обясня, що. Wow. Сега, ще, сега обясня, защото wow. тревата тогава... Просто си бях сърдит аз много. Допускам. Бях сърдит заради... Здравейте, скъпи приятели на поредицата Едно на едно на канала. Чефо за когото, разбира се, може да се абонирате с камбанка и без камбанка. Желателно е в крайна сметка така да стимулирате моя растеж и стремежа ми да каня винаги любопитни интересни гости. А, това беше едно от най-скучните представяния, които съм Не, правил. че, се едно, съм при Кръбовски, разбираш, същата работа почва там. К'во беше? Patreon, Еди, какво си, Еди, що си? Дай поне кажи и за моя канал да се абонират. Няма само за това се абонират. имаш канал ли, бе? Ти да, си ютубър. В YouTube, да, в ютуб имам канал. Абонирайте се задължително за да, канала на Остата. Да, Пишеш, Иван шо? Динев Остата, това пише. Аз го знам, бе. Аз даже може би съм абониран. Гледал съм ми всички клипове там. Не всички, Все, но да ти кажа, поподготвих си. Между другото, и това ще е единственото предаване, което ще гледам твое с мен. Отделил нали? <laughs> <laughs> съм ти няколко минути, нали, така, просто да видя какъв е интериор. Останах наистина много впечатлен от... Въобще мислех, че в казино снимаш <laughs> с тези черешки. <laughs> интериор озади. го докарвам. И yeah. така нататък. Нали, особено впечатление ми прави мебелите, които са... Това е сигурно пост-соц... Uh, носталгия имаш ти, нали? някаква сос носталгия с тези бетонни блокчета. Това бетонни блокчета са, нали? Да, и... Кой ги е носил? Ти ли? Аз съм ги носил, но с, знаеш ли каква е истината? Да. С тия двете ръце, труженички. Да. Uh, ръце труженички. Mm. Истината е, че тези блокчета са изключително ефтини. Едно от тях струва около uh, лев и 30. И така общо взето за 100 лева... не отива на целия подкаст. Да, така да, <съща> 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 и така сме ефтини. <съща> <съща> общо взето за 100 лева виждаш, че си реши Но по, не, не, много добре кореспондира, нали, въобще е, Светло му памет на големия Стефан Данилов, нали, един от най-великите актьори. Безспорно. Тук сложил си а, автобиографията. Но това много ми хареса. Знаеш ли кои сте тези двамата? Абсолютно знам. Кои сте тези двамата. Не, а, ходих. А... Аз имам чувство, че това се се, но. Това по принцип аз имам така снимка с Зис. Знам, да знам, са... знам, знам. Абсолютно. А тя, снимката ти с Зис, от тук ли беше вдъхновена? Беше вдъхновена за това, че спечелихме една награда, се целунахме като стари комунисти. Месълта ми е, това е. Знаеш ли кои са? Абсолютно. Кои са? А, това са Брежнев и а, другия беше на ГДР а, канцлера, ако не се лъжа? Бъркам ли? Абе, ако, ако не се може да не бъркаш. Аз с очелата, е, ме обърка. Аз мисля, защото той Брежнев, с Челшеско се целуваш в принцип така. Ми той на бай точно може да е налетал. А, да, те редовно се целуваха и тогава вече гъста и авт, а, бензина бензина, горивата рязко поевтиняваха. Да. След три целувки, след, след целувки и поевтинява всичко по по в България. да на Аз за това сега, нали, да се целуват а, нашите управници с евроатлантиците, па не поевтинява нищо. Чакай, ще стигне! Те листам. даже не се целуват. Чакай, Те не, прав, не, не правят любов. Кажи ми <кажи> едно време, можеш ли да, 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 да се стигне до такива неща? Хубаво беше да? едно време. Просто фалити, въобще. Какви фалити, бе? Какви фалити? Чай да отложим Блин. тая тема малко. Да, накрая ли сме оставили? Накрая, да. Добре. Да, да, там да. вече да ти да имаш, имаш толкова интересни неща в живота, освен твоята по-особена позиция, по мое мнение. Нали? Но ще стигнем и до там. Дай сега да се движим хронологично. Имаш ли така някаква дупка преди големият ти удар в началото на 21 век? Дупки съм имал много. <laughs> дупка до дупка. До, дупка. До е. Творческа, защото като че ли е имало някакво затише около 2000-та? Това голямото затише беше по-наскоро ми... А, не бе, какво значи затише? Аз а, след това влезнах в... А, Снайпер? Да. Не бе, като издадох първите два албума, влезнах заради моят дълг към родината да изкарам воена да отбия военната си служба. Е, виж колко интересно! Дълг да. за да отбия! Да, то се... Кензелхем от, го отбиваш. Не, отбиване на военна служба, то такъв е. А, точно слушата. За се, игра да, на думи е, да. Да, отбиване на военна служба. А, в Плевен Шезео, Христоботе Христоботев, школа за запасни офицери. Значише Шезео. Да. И така, там много. Как е... да бръснеш ботев от портрет? Това са. Така. Школата за запасни офицери, знаеш какво представлява? Ставаш Раскали. сутрин, вярно там, не знам колко беше, 5,5, ,5, 6, нещо такова. Строяваш се, правиш си в зарядката, нали, нормално. Отиваш, закусваш. Отиваш на учебни занятия. Учиш артилерийска стрелба, нали, там физическа подготовка, тактика. работа. Ходиш като на такова бе човек, като на училище, като военно училище. Отиваш, обядваш, Отиваш на занятия, които да си пишеш домашните и да решавате задачите. Кашиш решав... домашните в казармата. Какво се учи? Артилерийска стрелба, според тебе, как ще стигне тази ракета до целта? Чрез парабола. Нали? Там трябва да го <сък> изчислиш това нещо. А, а ти, а ти всъщност си, аз бях, да речем, тази школа за последни офицери беше много. Тя е от кашици до свързошници. Кашика е... Знаеш кой е кашик, нали? Не, не, не знаеш. Това е един човек, пехотинец, айде така да, да, да ти го обясня. Нали, защото танкиста кара танк. Аз бях артилерист, командир на 122 мм галбец, самоходна. Нали, те, дето е така и гледаш Буф! Те не са самоходни, пък това е все едно като един БТР. Тето ги подарихме, отгоре има едно уръди и аз съм все едно на, на това и изчислявам Цяло долу слага снаряда, буф, стреля и така. Веселба. А, така. Колко изкара в казармата? Години? Година е, и година е три месеца. Беше. Да. Но там какво е много важно? Да, да не. Да... не то казармата е много интересно място, защото там изпадаш не в дубки ми, не знам какво е моят такова, Пада ти небето отгоре си. Но човек там има. Ти с толкова добри. Добри приятелства, завързваш, че тези приятелства са неразрушими цял живот. Това е заради това, че. развиш там ти не можеш да ти престигне една котия маргарин и да не я поделиш. И да не я поделиш със всички. Да. Ти, ако не го направиш, ако те хванат, ще ти не го направиш. Ти си просто. Изверен. Имахме един такъв. Пази си. Имахме един такъв. Пази си маргарина. <пази> Не го бият, просто те изолират. Кой ти беше най важният урок, който взел този престой? Те са много отговор... от... отговорността, разбираш ли, отговорността а... за това от... от тогава ме изпитам ужас като а... държа оръжие. Нали, даже по принцип а... ми се е случвало да даже от тогава не знам дали съм държал, не, държал съм истинско оръжие, стрелял съм може би един-два пъти на някакво стрелбище, но тогава си даваш сметка, че смисъл има един друг свят, защото сега да речем, за съжаление, тези военни конфликти, които се водят, нали, много хора а си мислят, че това е електронна игра. Нали, мислят си, че на, тук стрълеж... една прослойка такава в Кремъл. Сега с това Кремл, ти мислиш, че на тях им е приятно да водят тази война. Тук е ясно, че тази, тези, тези конфликти, да ни говорим пък а, и, в, а, и в Близки изток, това не че не е шега работа, ами просто това е нещо ужасяващо. В Америка казва, че си нали, тяхното миротворство, това много ме дразни. Нали, мирот... Това е много дълга тема, да, но те разбирам. Да, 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 това е миротворството специално. Аз сега обратното на, на миротворец съм в същия спектър, не знам кое. е. Нещо, което наистина аз, аз харесвам хипи културата, точно заради това, че те са били Uh, как да кажа, такива пацифисти ли, аз не знам точно как да се изразя. Uh, гледай, един има един страхот. Оливер Стоун е един велик режисьор американски. Не знам дали си го гледал. Има два филма, които трябва да гледаш, за да разбереш повече за миротворството в Америка. Един се казва Роден на 4 юли, другия се казва Взвод. Гледай ги, ако не си ги гледал. Ще, ще. Можем да определим, че да кажем, че ти си пацифист, така ли? Да. Сега ми изниква един спомен за една статия, да. а, а, чието заглавие беше Руската църква. Две точки Пацифизмът е несъвместим с християнството. Как ти звучи това нещо? Мислиш ли, че е така? Мислиш ли, че пацифизмът няма общо с християнството? Значи, християнството според мен е една тема, която, за съжаление, Тут всичко е прекрасно описано в Библията. Аз, ако трябва да бъда честен, съм чел много откази от Библията, не цялата. Но, за съжаление, много хора, които са вярващи, те обръщат християнството така, както им е удобно на тях. Не знам точно как да го обясня. Дори за дори проблемите, които имах след. Шарени джендери, един сайт, който беше водещ се като все едно лайфстайл с а, сайт с а, някаква религиозна насоченост. А, двама, които са завършили семинарията, те ме правяха на, на нищо вътре, защото, нали, Бог е казвал: че обича всички. Али, дори не, ти не си те... го отрекал. ти Аз не съм го казал, отрекал, да. Бог мрази. А, е, и, или пък. А, Знам, че в християнството, за разлика от исляма, няма свещена война. Нали? Поне мисля, че от обща култура го знам, че това е така. Да, да, да. Това не мога да коментирам тези думи и дори да са по този начин казани, какъв е контекста по-надолу? Изкарай цялата статия да видим какво пише. Контекстът е това, че по този начин се оправдават някои военни действия. Сега, нали ти е ясно, че. Е... Църквата в Русия няма да застане срещу, срещу тази военна операция по никакъв начин. А така ли трябва да бъде, е въпросът. И въобще християнството, защото трябва да е съвместимо с войната. Като Абсолютно цяло. не трябва да бъде. Абсолютно не трябва да бъде. По-логичното е християнството точно да заклейми нещо подобно. Ма разбира, а не да казва, че пацифизмът няма как ма, да се вмести. Ма, разбира се, никой не е казал, че някоя страна е абсолютно така бяла като, като тебе, нали? Няма бели страни. А, така... да, или някоя тъмна като мен. Аз съм цветна. Има цветни страни. И от едната и от другата страна. <laughs> най-лошото е, пак казвам, най-лошото е. Това не е електронна игра, там са хора, деца не е, не, не е, забавно. И затова, не се, затова съм на твърдо мнение, че война не се печели с оръжие, а се печели с химикал. Там така се постига мир. Още като почнаха тези конфликти, имаше една... Даже не го догледах цялото... Не знам на кой беше това предаване. Един каза... Много така зловещо звучеше, макар а, всъщност, мир няма. Мир, какво е мира? Мир е просто паузата между две войни. Което е. Аз да ти кажа, съм изключително голям скептик, че може човечеството да достигне до време, в което войни да няма. А. а може аз би смятам, след че... години ли? Аз смятам, че... Не, то този... не, не смятам, че ще изкараме толкова. Нали, смисъл от човечеството. Оптимистично. But, <laughs> да, особено, нали, а, с а някъде всъщност скоро беше ми попаднала една реплика. Някой български такъв... А... Той, не знам, не знам дали е учен, не знам какъв е. Нещо просто ми попадна някъде на някакъв шорт. А, изкуственият интелект е, ще бъде най-великото отворение на човечеството, но може би последното. И това беше просто много готино. И аз седнах и така, аз помисля и си викам, добре. Сега, той е изкуствен интелект, Нищо ни пречи да го вкарат след това в някоя, нали, с въобще ръстовете, които добива в някоя кукла, нали, в робот някакъв. Да. И той ще почна да мисли като човек. И ти, моят, да стане приятел. И става Терминатор 200, нали? Чакай, не? дали той, и той обаче като е изкуствен интелект, как, той не е робот, той е интелект, да. тогава той няма да изпълнява първите три правила на роботиката. И даже няма и да... Той ще се размножава, защото той ще може да прави друг. Нали? Не да... Като хората, които правят секс и 9 месеца трябва да се изчака. А, той, Срединок. а този робот ще направи друг. Ще друг. друг И ще <laughs> да се размножават. Повече тогава беженците ще се сторят твърта. Нали? Бялка хър. И тогава, като са почнат. Вижте колко е но Той е има ли филм, който до сега още не, не се е сбънал? Да, е, тя е по има. Е, има всяки. 2012-та там. Киното го изкара, фантастиката е изкара нали, някакво пророчество. А, да, защото викат, е ли, кой си филм предвижда бъдещето? Не е така. Тоя филм не трябва да се прави такъв филм. Не, трябва да, да има не се сетят свобода машините. Слово, трябва, трябва да свобода на филмите, не. Защото, <laughs> завръщане в бъдещето. Жуп, как му се събира найка там и след време пускат най такъв модел. Те не са го пуснали, защото им. Друго ми защото заради филма. Той им показал. Е, направо трябва да забраним сериала Симпсън? Защото те обичат да предвиждат. Те прекаляват прекаляване. Това Симпсън беше още по, по мое време. Преди 60 години някъде. Да. <laughs> Докс. <Да. laughs> Томи Джери веднага след това Симпсън. При теб имаше една такава сериозна пауза между големите хитове с Софи Маринова. И, и, сега. И големите, ти... и, и големите, хитове сега. Нас... Дали са големи хитове, като тези от едно време, така плотна дискусия, но кажи защо беше тази огромна дупка? Десет години ли бяха, в които ти не създаваше нищо? Е, е десет, ама... И какво прави другото е? в това време? Почивах си. <рък> не. Семейство? Не, а, значи много ясно, че а, човек трябва да да работи, независимо в каква сфера. Аз, за съжаление, най-много кам за съжаление, защото ако можех да правя, да речем, някакъв занят, ако имах, щях да се чувствам още по по-богат, чисто като, като чувство. Разбираш, когато това е много... Дам ти един пример. В, в Америка имам много познати, които живеят. Един вика, ми аз правя бойлери. И казах, в България отивам да правя, бой... отивам в Америка да иммигрирам. Те викат, какво ще правиш там? Там ми трябва хора, нали? Айтите -та и така нататък. Какво ще правиш ти с това, че правиш бойлери? А той в момента е много добре там, защото има занаят. Нали? Хубаво е човек да има и някакъв занаят. нещо, от което да. Не знам. Според мен е така. Аз само вино мога да правя песни. Добре, Та. обаче пък разбирам до някаква степен, смея да твърдя от а, чисто и просто от шоу-бизнес до такава степен, че аз ако не пея, ако не се изявявам на сцената в клубове, аз имам шоу, което съм измислил, а, което беше за клубове за чужденци а, по морето лятото. Аз съм а, продуцент а, а, на реклами на сме да твърдя така, сериозни марки, като, като дори... Казвай, Слад... казвай, няма Тук, да, не е след да речем. С не е след mm. толкова години заедно перфектно, защото аз мисля рекламите. Не се появявам там, но аз събирам екипа, визията, хората. Пиар експерт. Не PR, пиар, аз направо изработвам рекламата. Рекламен експерт. Да. Али не само на, на, на тях. На Lucy Fashion Score правихме реклама и така нататък. И в, и в това, нали, другото, което е което за мен беше една голяма страст, Стендап, защото аз винаги съм го харесвал, още от а, филмите а, Добри момчета, 90-та 90 година с Курсезе. Не знам тогава, знаеш, а, а, той те е мафиотски филми. А, има, тали, те са в бара и някакъв разказва смешки, ама като тук да разказва вицови, някой. Да. Ами по друг начин го казва. Все едно, не казва, събрали са българи на американеца и какво или пък събрали са две жени на село. И ми то минава каза... през него. То минава през него. И мен да. това ме направи впечатление и си казах, това е много яко. Нали? Гледах, беха ми попаднали някои на Крис а... Рок. рок. Да. Господ, на мен ми е любим. Да. А, някои неща негови и много ми харесаха. А, в, между другото, чернокожите комици най-медразни в това, че те предимно за расизъм говорят, което да. вече това вече трябва да, да спрат, нали? Те трябва да се дерасизират. Да кажи да думата, Деполитизират. Да, ама да, да се... Денацифицират. Денацифицират, да. И такова. И, и си казах, ай, е, това как искам някой ден, то направя аз се кача на сцената да про. И винаги, когато съм... То дори ако погледнеш текстовете на моите парчета, те са правени винаги така с ирония към някой сарказъм. Нали? Цък, цък, цък. Това е изкуството бе да. Човек. Що не взема да запрет на ръкава и да сложа край на двете Славя, например, нали, с совка, там бурята Има такива... А... Аз много смея да твърдя, че имам чувство за хумор. Разбираш, наистина. И дори, даже като ме обиждат, мене, още по-ме е забавно, като а, някой като... Затова много обичам да ходя на ростове. Да. И какво се случи? Появи се в България стендъп, отидох на едно стендъп комеди шоу, гледах, сол сол човек, това нали? ти говоря още 2015 слава богу сега много се качи нивото, за съжаление много актьори решиха, че ще станат стендъп комедианти, актьори. И хора, Включително са... и аз съм си го помислял в един момент от биографията. Ти актьор ли си? Бе? Аз съм актьор. Така ли? И ти ли, да. че въобще... <сък> Особено <сък> по стенда <попитите>, си. <сък> по Не, актьорите, нали... А, там даже... А стендъпът, нали, знаеш, че там има книги, които се четат, то се <сък> прави, шегата се, <сък> Конструира, то не е просто е така. Това е едно от най-трудните неща, които съм правил през живота си. Абсолютно да. не преувеличавам. Да. Защото да. там всичко трябва да идва от теб, да го раждаш да. почти на момента, докато като актьор ти можеш да. Да се водиш. Дори да се скриеш за текста под някаква форма. Да. И, и това е, ти трябва да си готов, нали? Не е като в театър. Е, ден а, съм на един театър и отвън казват. он спектакъл беше на български актьор, казват. Веднага да влезнат хората вече всички вътре, защото като излезе актьора, никой няма право да влезе и заключваме вратите. Той каза, че трябва да заключим вратите. Okay. А отвънка даваше автора на представлението даваше автографи. Те хората за това стоят отвън. взимат ah. автографи и книгата там, на автора на който е направил okay, това представление. Yeah. И си викам, гледай се, нали, тия актьорите са малко. Нали, той, разбира се, актьора трябва да има его, трябва нали, на сцената да стои уверено и така нататък. Обаче те трябва да бъдат готови от ответната реакция на, на публиката. В стендъпа, там ако публиката ти и кажеш млъкнете или напуснете, защото те ще изядат. Нали? Ти не си стендъп комик. Даже когато публиката ти се обажда нали, и те провокира, тогава стават най-яките неща. Ако не можеш, можеш, да ги отиграеш. Можеш да ги отиграеш. ако не, ще се провалиш. А няма нищо по-хубаво в стендапа от това да се провалиш. И ти се провалиш. Този, предпога. този то, на, сцена, на, първото излизане. Не, такова ми още на първото излизане. Излезнах. Хората за първото. Излезам, излизам като е сега. Даже сега не съм цветен. Тогава папагал направо с кола. То част беше от друго шоу. И бях си направил шегите, които са смешни, обаче са много хард ма много хард. Сексуални такива. Е, да, да. Аз. Не, а, сега не е толкова сексуални, ми такива много хард. Тази е рост хард. Нали, към, към, на, това, към колеги и към, и към себе си, разбира се. Излизам, хората се смеят, обаче аз усещам нещо такова, че нещо не е наред. И... Те моите приятели викат следващия път, нали? Моля да ти видим текста, преди да излезе Там ясно. Начи Няма свобода, Значи нещо, на нещо тук не е наред. И си замислях наистина, на че то трябва да бъде толкова естествено, а не да кажеш, сега ще тияш, как това, защото публиката е те много са на кефи и направо ще избухне като обидя еди, кой си. Разликата между роста, нали, този, който е стенда, просто и сарказма, нали? Е, да, да речем, не е сарказма, значи едно е сарказъм, аз много харесвам сарказма и иронията. Друго е злоба. Това са много различни неща. А ти ми... беше малко изплискал Ми, ми към злобата, ли тук към злобата? Край. Там вече си ставаш малко точно като... Както напоследък ми каза, точно като Евгений Минчев. Средите старчета ставаш. <laughs> <laughs> да, готин филм. Знаеш кои са актьорите? Еми сега ми избягах. Да, Джак Леман и... О, някой беше другия. Мм, -м, -м, м Монтроли. Забрахме минуто и аз. М -м -м. Много готини бях. То между другото, аз много се впечатлих, като дойдох да гледам звездите отзад преди, там колко вече? Три години или 4 години. Много ми хареса като формат. Наистина сега ще ти направя и реклама на президента. Да, президент. на, на, на крайно време. Чакай, ти играеш ли го още? Даже сега на 16 февруари го играя в Сълза и смях пак. Вече, вече в театър почнах да го играя. Там си разказваш абсолютно за най-бруталните случки с Софи Маринова. И не само и с 50 Cent, и с... А, сега даже в а, този формат, който е в театъра, понеже е мултимедия и разказвам и за Силвестър Сталон, как ми се обаждат за една песен да бъде в саундтрака на непобедимите две, където участват Жан Клод Ван Дам, Брус Уилис, там те всички. И там историята е много интересна. Наистина е и за да хората, защото аз като, нали, като говоря, и знам хората, какво си мислят. То, нали, че, защото те накрая да ти казват кое е, и мога да разберем кое е истина и кое не е. То всичко е истина вътре. А, но то, то живота ти дава най-абсурдните ситуации. Няма, няма сценарист, който може да напише нещо, което живота може да ти поднесе. Просто... Е, ако не, е, друго истории имаш. Имам, да. Даже има и такива, които не са за да разказвани и не ги разказвам наистина нарочно, защото на там пък вече морала също е а, много важен. Защото аз като стендъп комедиант, аз имам някои граници. Ли те граници са. А, не се е шегувам на тема болести или на такива... Не, човек трябва да се шегува всичко, но толкова не е моето... Нещо, което, кое... Джимми Кар не спазва. Да, да, другите. да. <laughs> да, да, на то трябва да се шегува всичко, но просто то не е на, мен, мене. Дали, това някакви такива недъзи, за които човек не е виновен. Бодишейминг. Да, да. Не се шегувам с... А, не, не харесвам туалетния хумор. Дефинирай туалетен хумор. Туалетен хумор, туалетен хумор, много от български стендъп комедианти почват а, го правят, наистина е смешно, но на мен няма да ми отива. Къде на първа среща, кой как пръднал, какво станало, какво такова, че в туалетната как му се че глупости, че работи, че това просто на мене не смятам, че аз мога да, а, дори да е смешно, да го изнеса или да, да съм себе си то. Това е, че ако ти не го, в тая дума, да бъда себе си този, да, извинявай, че открадвам човек, от всички... Човекът, аз стръхнах, разбираш, а, Да, от всички, да, как да кажа... Потенциални бъдещи моделки. Да, моделките, нали, които си искат да бъдат себе си, ама то е много важно на човек да му отива, бе. Сега ти ми викаш... А, и като едно време парчет с Софи Маринова, в какво а сега ако направя нали, парчета, които съм правил едно време, аз първо не мога да ги направя по този начин. Аз правя неща, които в момента, да речем... А... Изисква пазара. Не, в момента ами... какъв пазар Ти в момента си на гражданска позиция, според мен много бързо прекъсване на разговора с устата, за да ви напомня какво като поредния досаден ютубър, че трябва да се абонирате за моя канал. Трябва, ако разбира се, искате повишено качество на това, което виждате. Ако си ме гледат само роднините и още трима а, съседи, нали хора от махалата ми, нещата трудно биха се случили, затова така мога да достигна с повече ваши абонаменти към още повече хора. Сабскрайб, камбанка, благодаря пичове. Аз го песните... карам просто, с ме кефи да писа, аз ги мразя безплатно. <laughs> <laughs> Такива като тебе ги мразя безплатно. <laughs> Но истината е, че някои от песните ти с гражданска позиция някак си резонират с мен самия. Да кажем, разбира се. Това, което а, така изпяваш в минута и 10 секунди за страната Замъкъв. Македония, е ми силно е. Сега не мога да си изкривя душата. Ма той е за джендерите е силно, бе. Любопитно е, но там има по-такива твърдения, които какво? много някакси не могат да отново да кажа тази дума, да резонират с мен. Мисля, да. не, ако искаш, може да е, ти разтълкуваме ма, шарени ма, джендери. Не. Ти, ако искаш, а тук, значи, едно време това ме беше най-яд по-български, като ме изпитват и ми казват какво е искал да каже автора. И ти, те ти, ти казват и след това ти трябва да кажеш, че автора това е искал да каже. Ме, си сигурен? <laughs> То, или ти казваш какво разбираш, а не какво искал да каже автор. Автора, само ако е жив и е до тебе, мога да ти кажа какво искал да каже. Понеже... Това, това е твой момент. Понеже невеже. Това е твой шанс. Добре. Автора е тук пред теб. Понеже имам невежеството да не знам на изост текста на Шарени Дженнери, <съкък> ако искаш с теб, да минем през него или поне в някоя част, която ти си избереш, за да ти кажа аз какво разбирам, и въобще няма да те питам, ти какво си искал да кажеш. Значи ти си неподготвен, ми викаш тук. Без да... Извинявай, че не назубри всички значи, това, текст, ако, беше, е ако, беше, Цанов, ако беше Любожечев, щеше да излезнат и да кажа, това, mm. що си оказал така, нали? Еди, Или Карбоски. да каже, това е тъп текст, обаче трябва да го прочета. А Той ти ще, даже... ще, ти го хареса. Да. От... кажи, първи, втори куплет, какво да ти каже? Добре, първи куплет. В началото. Знаеш ли си текста? Поне ти знаеш ли си? Ами, се опитам да се аз с толкова песни, които съм създал през моята 60 годишна кариера. <сък> Гледам ги на гиздени, мали много лъскави, борят се, все едно ще взимат Оскари. Добре. Чудно общество, евроокеанско, хайвер, шампанско и нищо християнско. Така, чакай малко. Първата част има известна сатира. Окей. в okay. Харесвам втората, Вхаресва втората, това е най-голямата сатира. Втората част, Биля ми повторил така отново. Чудно общество, евроокеанско, хайвер, шампанско и нищо християнско. Така. Добре. Хубаво. Сега, тук има съждение. Очевидно, Какво че евроокеанското общество няма общо с християнството. Така ли? Че е пренезило християнските ценности. Добре. А, коя страна тогава е при, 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 на християнските ценности? А, пренезило ги е, а, защото Материалното му е по-важно. Хайвер, шампанско. Нали? Те са това олицетворение на материалното. И нищо християнско, защото християнското не е хайвер и шампанско, а е какво? Нещо друго. Хляб и вино бе. Хляб и вино, нали? Христос. Хляб и вино. Ето, то се прави. Добре, добре на кран, супер. Да. Дай някаква альтернатива. Малко така да разчепкаме, нали? Да. Това четирестишие. Дай альтернатива, ако това общество. Не дава нищо християнско. Кое дава? Ами аз мятам, че по принцип православ... Православната църква е а... много по-добра от католическата църква. Да. Това е много интересна и дълга дискусия. Имах да. протестантски пастор тук преди няколко епизода, Максим Асенов който е а, на пробуждане, на църквата да, да. пробуждане, основателят и дискусията беше изключително любопитна. И няма да. си представа колко смислени, адекватни хора подкрепят едно такова а, формирование, нищо, че то няма общо с а, източното правословие. Да, и да. защо въобще трябва да разделяме кое е източно, кое е протестантско, кое е католицизъм? Това не е ли християнство? Това не са ли хубави ценности? Не бе, те са хубави. Само, че ти можеш ли да отречеш какво е правила католическата църква, да речем, преди 500 години и светата инквизиция. Това е правилно ли е било? Християнско ли е било? Той и кръстоносни походи има. Да, В същото хр... време пък български да. източно православни попове са били агенти на държавна сигурност. Да стига с тази държавна Също, сигурност. Има и някакви не стига толкова християнски всяко неща. Някоя си от... има мърша. Къде не, се не, сравнява светата инквизиция с... А, т, тук даже е добре, че сме. Е, християнството е това, което в България е запазило, ни е запазило още като народ. Добре, аз все пак да се върна на това заглавие, което ти да. цитирах преди половин час. За, за руската за, Е Несъвместим с християнството смисъл, това е заглавие и твърдение, съждение. Ма това не е моето твърдение. Аз трябва да видя не... тази статия. Аз ще я намеря тази статия и ще я прочета цялата. Дай ми телефон тук сега да, да търсим ли да. искаш. Не, аз... бе, не, не, да, не да търсим. Добре, това, ще, е, ще го провериш. това е нещо, което не съм го казал аз. Аз ти казвам. Мисълта че... Е, че това пак е източно православие. Да. Защо въобще трябва да ги разделяме на православие католицизъм? То не ли е никой не ги разделя. Аз ти казвам, моето мнение е какво. Аз не ги разделям. Аз ти казвам. Ко съм свява в песента и ти казвам, че за мен в момента християнските ценности, още ценността, семейство се опитва да бъде разбита от евроатлантически, либерални, не знам как да ги нарека, идеологии. Кой е носител на тези християнски ценности в днешно време? В България ли? Не в България, в Европа. Как? Кой е значи хората са носители? Хората, всеки човек е носител на независимо дали е християнска ценност, на, независимо на каква вяра, то това е, то хората са важни. Хората са важни, така е, ама ние в крайна сметка не трябва ли да се стремим към нещо, към някоя посока, към едни такива разсъждения и да какви? имаме някой, който да ни предвожда в а, тях. Ма какви разсъждения? Християнски. Да, и точно в християнството. Нали, има аз, за това, затова накрая цитирам Библията. Бог е създал мъж и жена, а не няк Тази песен е направена, не, тя не е хомофобска. Аз он ден бях на, на един Юбигей, uh, това е един мой приятел, гей, ставаше на 50 години, стана към Юбигей. Аз имам толкова приятели, гейове нали, да не дали мъже и жени. Тук не става про за тези хора. Става про за това, че не може един да се чувства вълк и всички да се отнасяме с него като вълк. Худово, нали, това е. Съгласен съм. Въпросът е, че ми е лиопит, Кажи от сега къде къде християнски ценности. От къде идва точно това? Тази, то не е фиксация, ами някак си усещаш, че нали, там е проблема в евроатлантизма, като в същото време не виждаш толкованието на християнството малко по-наисток. Ма кое е това тълкование, пани не мога да За кое? Кажи ми За християнството. Кое? Че а, пацифизма е несъвместим. Ми не да само, да проща цяла статия. Не да не ви... само, а, бе, какво е? Какво не е? само въобще. Християнско ли е според теб това, което се случва там? Кое? Да се Специал... изпращат специалната млади, военна операция. И така нататък. Да. Но да то... се използва религията за Легализиране а легализиране на военна а, агресия. Чакай сега, чакай сега. Мисля, защото говорим ти... наистина. За... Ама не, гледай сега. Ти, ако искаш да говорим за войната, кажи, ще говорим за войната. А, значи, цялата работа не, аз... е, че ти. Разбираш ли, тази, тази държава, Русия, която няма, ти, ти Тя няма как да, да не действа като един апарат. Няма тук искам, не искам. Разбираш ли, това е. А... Затова като кажат някой Русия, Путин бил диктатор или нямало свобода на словото. Разбира се, че свобода на словото в момента в Русия няма как да има. Той в Украина няма. Това са две а, а, страни, които во... има военен конфликт. А, така че, църквата там, какво е казала, още повече, че м тази позиция на, на, на църквата, а, аз мятам, че и в България не дай си Боже да стане нещо църквата ще застане зад така наречения интерес на самата М -м. държава. Какво е свободата на Словото уста? С кой обществено, но... свободата на обществен словото... строй се свързват тя? Най-простото нещо в свободата на Словото е следното. Не да излезе някой да каже каквото а... no. мисли, а хората да не се страхуват да казват каквото мислят или... Различни мнения. Но ми, се съгласяваш, ощество... че това е демокрацията, нали? А не е диктатурата. -ма, много ясно. Аз някой казал ли че ти какво са? Дай път да обърнем за свободата на словото. Дай да видим какво казвам там. Между старото да. и между новото избирам свободата на словото. Аз не съм казал, имало е а... по време на социализма свобода на словото. Не съм казал това. Казвам, че там има други хубави неща. Много даже. Али? Там е като економика, индустрия, нали, тези неща. Колко говориш? Да, Право, да, Електрокари, нали, смисъл, ясно ти. Летящи коли. Не, АТЗ, завод за диско и записващи устройства. Право... Въобще, да. Мините марица и тук такова. Да не говорим молите, за... Молите. Това, за това, за не тая, тъмо, човек, че. Аз съм оттам. там. Смисъл, Стара Загора, селото ми е до. Тоест, се нарича Трояново. Как се наричат рудниците? Рудник Трояново 1, Рудник Трояново 2. Но време баща ми казаше, абе, тежко е в родника, да знаеш, нали? Той, той цял живот е бил баща ми на багер. Така че знам много добре неща повече от теб, неща, защото съм бил там. За какво говорихме, бе? Че, Ай, с... че и аз имам доста реплики, нали? А, дай да си изберем за какво говорим. Не за свобода, да знам, то с словото... такъв твърдоглас човек, той не може да се говори за въобще. За свободата на словото да си говорим, за комунизма едно време, за войната, избери едно време. Ти направение. избери, бе, защо аз да избирам? Ти си водещ. Ти, ти, ти аз си мога в някаква да... логорея тук и ми не, говориш по пет теми едно време. Да, не, защото аз не съм съгласен <рък> по пет теми едно време с тебе. Разбираш, избери си една. <рък> Добре, дай да върнем за комунизма. Понеже да. така отново чух някакви хвалепствия за. Защо този... говориш сега за комунизма? Той е социализъм. Добре, извинявай. Окей, okay. да. социализъм. Тъд... Ако беше комунизъм, ще е да е супер. Ти се ровно ли утвърдиш това? Ма, разбира се, абсолютно, на 300% без <laughs> никаква ирония. Абсолютно ти казвам, че комунизма е перфектен строй, проблема е само един. Неговото прилагане. Хората хората. Хората, които са го приложили. Стига бе, братко. Да. С... Добре, гледай сега. Европа. Колко членки държави са? 28 или 9? Не бяха ли 7? И 7. И 7. Сега. Добре. Редно ли е в всички държави като няма граници да речем, нали, да речем между тях да няма граници, нали? Европа, така Европейски съюз, редно ли е да речем заплатите да бъдат на всички еднакви? няма как да се случи. Защо? Защото всяка държава създава своя брутен вътрешен продукт. Няма ня ня ли да е по-хубаво, ако му... са равни? Да имат равен старт? Не. Защо? Защото това е комунизъм. И не е ли хубаво хората по време на комунизма? Защо? Абсолютно мога да го затвърдя. Да, нали? давай, Супер уверено, хубаве, че давай, той сме. стимулира това Те, да си мързелив. Така а не твоя предприемачески дух. А капитализма не стимулира ли това да си алчен? Той стимулира някакви други неща. Със сигурност. Но защо, <сък> да. защо да стимулира очността? Хайде моля те Кой? Сега. Как да не стимулира? Ти познаваш ли на човек, който да е казва, аз достатъчно съм и парите, повече, да речем, не искам повече, сега нека да има за другите, аз съм а, до тука. Това е собствен избор на всеки човек. Дали ще да. бъде алчен или не. Няма общо с това си е качество, то то Въпросът е... е държавата да. да може да създаде да. такива обстоятелства и такива а, така, такава среда, так. че да може организмът и Добре, обществото да, да просперира, дай, дай да, видим, да забогатява. Ти, ти ми кажи сега едно нещо, което не ти е харесало през комунизма, аз ще кажа едно нещо, което не ми харесва в момента, в момента. Сега в момента, в кой е демокрация ли? Да кажем. Не, защото не сме сигурни. Смея да твърдя, че имаме така. По-посока на, да, на наченка на демокрация. Да, е, сега да видим едно. Какво не ми е харесало в това? Да, едно, да, едно. Дали помниш. Чел ли си Георги Марков за дочните репортажи? Не, не съм ги чел. Личи си. Да, Стала добре, дума... хубаво, тази на реплика, аз ти я вкарах. Кажи ми едно нещо, което. Не, чакай да. Да, ти, да ти спомена, понеже там. Това е един. Ма не ми кажи, примерно при, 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 кажи само нямаше въртол... банани. При, при. Чакай, чакай. Значи ти можеш цял подкаст да говориш, аз тук не мога да разтегна. аз съм за тия хората, не ми ти че не се безка да слушат. И ти си прав, извинявай. Та, Георги Марков говори за култа към западната стока едно време. И как наистина това е било един такъв, дори съзнателен бунт към режима. Никак не ми харесва това, че е имал тотален дефицит на стоки. И ние тук ние. Сега аз не съм живял там, но нашите родители буквално са се били за възможността да вземат от някой кореком някакви дънки. Това е не економика на дефицита. Това е... да, да, ти кажа тук сега. Давай. Ето, примерно, ти ми даваш пример. Аз ти казвам, този култ към западната стока е абсолютно наистина неприемлив и грешен. Той е породен от нещо, което социалистите и комунистите, както искаш ги нарича, и пренебрегнаха и това е пропагандата, чрез а, музикални видеоклипове, чрез създаване на филми, в които се а, те... А, Холивуд допринесе много повече за а, влиянието на а, Америка по целия свят, отколкото, да речем, а, войните, които водиха. Според мен, то ти вдига, толкова дойде от, и от изкуството. Не от, mm -hmm. а, а, и тук завиждахме, на, да речем, на Майкъл Джексън, че има червено кожно яке с В отзад. А знаеш Приму как можехме бъд? да не му завиждаме? Ако просто тези неща ги имаш чакай, в Чакай сега, ама то не зависи от нас. Ние сме били разпределени, така ли? Така е. А, така. Значи ти като си разпределен, Слыши ти не можеш да, мога, си не мога да решаваш. Ти не можеш <laughs> да решаваш. <laughs> да. Въпросът е какво са ни дали. Пазари. В смисъл, на нас не бяха дадени пазари. Тъй, давай следващото. Какви пазари бе, приятели? Пазари бе, човек. В смисъл, пазари. Тук произвеждаш нещо, което изнасяш. Нямаме пазари, разбира се. Добре, как може тук да има в момента абсолютно изобилие на каквото си спомниш, С, на каквото какво? си сетиш, извинявай. Тъй. И в същото И време внасяме. едно... И внасяме... А... Това вече Та, е проблем това. на економиката. Говорим за а, възможността ти да имаш нещо. Защото държавата не... не е заинтересована от това дали ще се изнася или ще се внася. А, да, смисъл, да. Това Каза са част е проблем на економиката. Въпросът е, че ние имаме възможност за каквато и да е стока, дори да си я поръчаме през интернет. Но това вече е нали, по-друга тема за, за, тех... за технологиите. Ти ли сега да, бе, трябва не. да. А, не, а, а не, да, не, ти казвам, ме, да, разбира се, Добре, за свободата на словото, излишно, ли е да го казвам или? Ма не. М -м. Защо, да, защо да е излишно? Нямаше да свобода Знаеш ли, на Това е моята да. философия. И Кажи, по принцип Философията на капитализма като цяло. Не, чая само за да свободата на словото едно време. Дали не мога да кажеш. Не мога да разказваш вицове, нали? И такова. Сега а, мога да разказваш вицове. И те вицове, които ги разказваш, се правят да не те чуват. Или просто не те излъчват. Но въпросът е, че имаш това право и тази опция. Този разговор да. тук е възможен, защото сме в демокрация, а не защото сме в комунизъм. А чака сега, този то е разговор в YouTube би бил възможен в момента и в е, е, Русия. Говор... Не. <laughs> да, най-вероятно е възможен, след което мен ще ме блъсне кола или ще ме хвърлят от някой балкон. Но не, и ще най ме за Заточат. Крък, да, да най-вероятно ще заточат, но аз ще се действам за теб. смисъл, имам вече пуснати, много сериозни такива. Аз допринесах за българската съветска служ... българско служба Българско-съветската служба, дружба. Аз допринесах за българо съветската дружба, най-много през последните 30 години става песен. Може и да си прав Виж, Прав да, съм, разбира да, се. Да. Ма то за каква българо-съветска дружба говорим, когато ми, Руската друж... федерация ни обявява за неприятелска да страна? Е, да, ма тя, това си го, това е ми неприятелска, за тук събаряме паметници и такова. О, Квида не, са? не, не хващай за паметниците, че да стигне разговор. Не, да, да, дай да си говорим за паметниците. Кой ни харесва толкова хубав паметник беше това? Как сега, какво ще... Ама ти, защото го казваш с някаква усмивчица горе-долу. Ми с усмивка Титудия, ми, разбира сериозно се. Сериозно ли ми го говориш това или не? Приеми го, че абсолютно сериозно сега си говоря. Аз не, не, не знам на сериозно. Аз даже в клипа щях да снимам паметника на, на съветската армия между старото и след това веднага паметника на американските не могу, лици. Няма. Какво е? А, тякът не тякът говоря като при... ще ги вклип... сравняваш? В е смисъл... да разбира се, наистина, едното... е, еното е, разбира се, са е, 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 трепали яко тук е жени и деца, другото са на... просто са на... взели към под тяхното кръло <пълъл> Да. Стига, бе, човек, наистина ли да. ли го казваш това? това Е, а, а, е добре, е, какво това? да ти кажа? Добре, явно не си гледал и филма Второто освобождение, в който специално да. се разказва какво да. ни коства на нас българите военната окупация на Съветския съюз, когато идват след 9 септември. Няма да задълбая върху това. Ще се върна на паметниците, защото много се радвам. Чакай сега, сега, ние какви сме а сега, били, сега, сега. били. Ма ние как сме били. Ние чай, сега, били ли не сме неприятелска държава към Русия тогава? Кога? По време на Втората световна война. Човек, ние няма един момент в цялата история на България, в която да, България да. е била приятелска страна със Съветския съюз. Ама. Или Русия. Че... Няма такъв момент. Няма такъв момент. Няма такъв Те последните 45 години какво бяха там преди 90? Това не е приятелска страна. Ба как бе, виж, е такива и цената на бензина по -евтинява. Дай да систематизираме малко разговора. Понеже заговорихме за паметниците, mm -hmm. искам да а, посоча това нещо, което мен наистина ме плаши. Кое? Символиката. Символиката на това, че подобни паметници имат много по-голяма така непубличност, ми чисто и просто големина mm -hmm. от паметници на български национални герои. Не може ли да те притесни това, че паметник на Левски така? е. 10 метра, а паметник на чужда армия окупатор. Кой е паметник левски? Този, който е в да, момента: кога да. е строен той? По-назад във времето а, от ка? съветския. А що сега не построят по-висок паметник от паметника на съветската армия? Това е Латабалтизъм. Какво е? Лата-балтизъм. Лата да. Да. Това е стар съветски пропаганден трик, в който оборваш опонента си посредством задаването на въпроса what about, ами защо да. сега тук пък... Ми ми да, пострад... защо ни, да, смисъл а, аз разбирам, нали а, Дед се вика, сглобката в едно наистина е силна, в демонтажа <laughs> сглобката в демонтажа, нали така? Няма общо сглобката, според Така, слушай сега а, чай, че не ще чая така, ми изчезна от а, главата Ама, добре, само да довършиш Добре давай. точно ще се сетиш. В крайна сметка тези паметници заемат най-централните места по българските градове. И в Бургас стърчи една Альоша на 50 е метра нагоре. Пловдив. в И Альоша има и в Бургас, ага, там да, в Бургаския да е свободен университет. Има и Альоша в Пловдив. От цял Пловдив се вижда тази Альоша, имайки предвид, че паметника на Левски е долу, на двуметров, нали, бюст постамент. На фона на този Алеша, който стърчи и се вижда сигурно от Стара загора. Виж колко е. Може ли бе, човек? Може ли? Това не е ли нихилизъм, кажи ми. Ма чакай сега. Едно време тези паметници са строени, според тебе, за какво? За пропаганда. И за подмазване на тогавашните ни партньори. Така. Сега се разрушават за какво? Не е за, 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 подмазване на сегашните ни партньори. Не, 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 Някой иска ли да ни Пайна... махне паметника? Това, това е, паметник? е национална памет, в крайна сметка. Мат Ние чака. трябва да а, добре, историческата истина. Добре, такава, добре койна... да, да, дайте дам друг пример. В Русия а, Романови, знаеш династията Романови, да. последният последната, цар. Последната, Николай. Да, кой го убива? М, болшевиките, ако не Комунистите, да. да. Даже там Ленин или Троцки. Един от двамата го убива. Как в Русия има паметници на ромови, паметници даже на, на, на Ленин, има мавзолей. Как уважават и, и Романови, и е, Ма, Те са си извратени. Ама ти ходил ли си в Русия? Ходил съм. Кога си ходил кога в Русия? Съм бил, Кога да? си бил? Преди 2016 е било, значи преди 8 значи, години. Аз, а, сега се върнах от Москва, даже не знаех какво да очаквам и там какво, което видях. Аз не съм го виждал. Аз не съм го виждал в Европа. И сега. Няма да, да, говорим за центъра на Москва, той наистина впечатлява е впечатляващ. Е, аз бях и в там един квартал на там ли, на ринговите. Това знае, няма кой, е общо с обстановката в Омск, в Новосибирск. Ти там ли си момент... ходил? Аз ще отида там. Еми, като не си ходил, защо говориш тогава? В Москва какво си правил? Със влак ли ходи да там? Да ти кажа, достатъчно съм чул и по темата. Следя да кажем вестник новая газета, което е един малко по-опозиционерски такъв в, в, Москва. А, мен писаха в Руска газета. Писаха за мен. Руска газета. Еми, в Нова я няма, защото не си опозиционер. Да. Нали? Ти си част от статуквото си. Ама... <laughs> Ама чакай само да аз... ти кажа. Да, в новая газета имаше един много любопитен репортаж, в който говореха за липсата на канализация, да кажем в Русия. Знаеш ли колко милиона в Руската Федерация нямат канализация? Няма представа. ти знаеш ли в България колко нямат канализация? И Наши... Вода. Аз съм правил сравнение. И вода. Аз съм правил сравнение. Нашия 6. процент е много по-малък от руския, защото в Русия. 30 милиона нямат канализация. Нямат канализация. От 140 милиона. Защо население? според тебе тогава руският народ е толкова обеденен, толкова. Как да ти кажа, дори защо според тебе се радва а, този, този режим, да речем, на, на подкрепа, не говорим тук Путин. даже аз мисля, че а. а аз е, не, не знам, ли, не съм му казал никъде, но. Мисля, че Тря... Путин е изключително балансиран. Ако беше Медведев до сега, всичко ще да стане мазъл. А Медведев, ти. Вижда какво да да ме прави Между... Медведев. Между другото, за това си прав. Медведев да. е абсолютно а... изпискал легенда. Ако, ако беше Медведев, да, те трябва да, да са а, да, да... Прав си. благодарни в момента, че. А, а... Не, не, това не са случаи по-рано, когато Медведев беше през Това е доброто и лошото, Ченгена. нали? Знаеш, за да. Той бойко го прави този номер. За да може Путин да, да изглежда добрия вкарат един медведев да го видят колко е радикален и в същото време руския народ да си каже, абе, той, Путин, не той... това не знам. Да говорим сега за народа. И ти казваш, че те са обединени. Абсолютно. И това ще кажа, кой ги обедини. Сподели. Да ти кажа, да кой ги обедини. Сподели. Обединиха ги всички тези а... определения, на Европа, към руския народ, орки и така нататък, вместо да кажат, вместо Европа да реагира последния начин, да каже, да се цели само в Путин. Путин, Путин, Путин. Те тръгнаха да се целят в до все едно обобщение на целия руски народ. И тогава още повече това ги, ги сплоти. Има логика в това, което казваш. Защото иначе, нали? на, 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 най-добрият вариант тази вой... в смисъл има няколко варианта. Нали? Точно в началото беше ясно. Те искаха да. Дали, ако Путин, речем, слезе по някакъв начин от власт, не знам тази война дали ще иска дали ще продължи, но нали, това ако им била целта, те трябваше да стрелят само срещу него. Как вътрешен преврат да дойде, ако не от а... народа или от настроението на народа? Затова, според мен, грешката а... беше на Европа, че заклеймиха голяма част от руското... Не голяма част, цялото руско население като... Се, а това народ, някакви... а от народа не зависи нищо, нали? Ами се... не е точно така. Защото този народ не прави така в тази страна да има демокрация. И то няма. Кой е издигнал Путин? И му е позволил да стигне Ти... до това, което е днес. Как би държал а, такава... А, а, значит, ние видяхме какво тръгна да, да става в Русия началото на 90-те с Елцин. Uh -huh. Ти не знаеш, де? А, ма... не ще знам. Кажи, да. сподели. Ма не, ми не. Сега не можеш да сравняваш Русия по времето на Елцин като и като економика, и като всичко, и като въобще като сила а, с Русия сега. Тук това това там изглежда се действа по този начин. Стягаме редиците. Факта е факт. Както в Китай става силен, защото Китай, знаеш, той си сипин, даже ако той е по-опасен, даже от, ако питаш мен, от... Даже Китай е много по-опасен от Русия. Китай успява и заради една друга причина, заради това, че в крайна сметка там са намерили добър баланс между комунизъм и капитализъм. И някакси... Нищо е в Русия е така. Да, но има и някои други фактори, наречени е, изплискване на леген на президент, за да може да има и економически санкции и отделно. Добре, и сега, в... като кажеш, президента изплискал легена, кажи ме това сега, президент на щатите Байден... Той е тотално ка... изплискал легенда. Май да, е да. все е абсолютно. Добре, за... сега... Той си е лудницата. Аз въобще те... тези... не, не говоря тук за президента на Америка. Прав си. Да. Така а добре, е. Урсула Форделайн. Тя има 7 деца. Моля, повярваш, че е правила седем пъти секс с тази жена в живота си? Не, ме, това сега малко е да Не, смисъл, той е сладко. Малко измества все на дискусията. Че и се казва Урсула, ур... <съща> нали? Да, че, те... урсула, нали? Де, че да, че от... Урсула тя също е изплескала легена. Макрон и той. Даже мене, кой, кой, кой ми харесва най-много, дай да знам. Орбан. Оте... Орбан, между другото, виж сега ти като... Що ме на тебе ти харесва, съгласен съм така с тебе, да. А, просто Орба, не, много да, просто по-стабилно момче. Хорба, не, да. И другия, той не е от Евросъюза, а македонския президент. М... Стево. Той мисля, че имаше по-мека позиция спрямо не, в България или, не, не, или той така си ги. Не, с Тево, нали, македонския президент мен ми харесва, защото е уникален човек. Това е единственият президент по възрастен от държавата си. Това не го усетих откъде идва. Да, ми хареса. Това е добро. Да, да, да. Добре, за. Значи, за... ние откъде тръгнахме. Но от, uh, искам мозък. да достигнем до. Как да ти кажа, до нещо наистина. Кой искаш да, ма, да, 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 да ме убедиш, че не можеш да ме убедиш по никакъв начин, в, uh, освен ако не водим много дълги разговори и ти ми даваш примери, и аз ти давам примери. Мене. В момента действителността в България не ми харесва. Отношенията в обществото не ми харесват. Така е. Държавата как реагира на основни проблеми не ми харесва. Те проблеми са свързани. Значи ние като тръгнем, те обикновено стават и се в образованието, искаме да махаме, аз съм българ, че няма да се маха, ама еди, кво си, хората ги имам чуш, ги отклоняват нататък, докато става още по такова мазало в, или в, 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 в здравеопазването. Да, дам ти пример, примерно здравеопазването. Чакай, чакай, чака, само ти кажа, гледай сега, гледа, как болница в... Онзи ден разбрах, сега не знам, 300 хиляди или 600 хиляди струва, се е продали, болница в Раднево, цяла огромна сграда, болница, която нали, е строена през това лошо време, 300 000 лева. И това не е ли, не трябва ли да. Кмета на, на града ли решава това да се. Това такава държавна институция, като болница да продадеш или читалище, или училище. Те е неща. Не, в смисъл, не, тези е неща да, ме дразнят. Не, не съм Нарк, компетент. Потен, наркотиците да. най-много хазарта. Не мога да го понасям. И двамата. Значи, <рък> това нещо, което се случва в... Ние сме най- смазаната от хазартна зависимост държава, която аз съм... Не знам дали има друга такава държава в, в целия свят. И веднага ще ти пример понеже съм ходил в Белград преди година и половина. Сърбия ли е така? Там положението е много по-зле. Ами той, той затова ти рекламират тук. Аз не искам да им споменавам имената по никакъв начин а, на, на тези хора, а, на тези фирми, но затова рекламират а, с а, сръбска, деца чуем всички, коя е тая по билбордите. Тя е Тя сръбкиня, да. И Горан Бреговичка къфе. С, с Криско, която да, тази ли? Да, да Горан Брегович да. Нали? Има някаква взаимовръзка така, че, Да, добре, Сърбия. Аз Сърбия Сърби, не съм бил отдавна, между другото. Но човек, знаеш колко проблеми идват от... от кажи ми колко как, проблема за домашното насилие. Ми някой отива, а взима се заплатата, изиграва си а, с фалшивата надежда, защото Стоичков а, и Рачков го помпят, че тук сега бонуси са важни. Така, издумка си заплатата, връща жена му, къде са парите, няма ги млъкни. Шибни два шамара и то е не, че е правда и е обаче то е следствие от, защото го яд на себе си. Виж сега, прав си за това, както има един хубав лав, не можем да спрем гората да се разлиста. Как да не мога да спрем не хазарта може... в как държавата не може да смаже хазарта във? Може Влага. да направи нещо по-смислено, да направи ам, такава акция да обясни да. проблема при зависимостта, кога се случва как се случва. Защото mm. това не е единствения наркотик, към който хората се пристрастяват. Не, знаеш какво може? Защото ето от, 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 от така харесваната от теб Америка, която, нали, всъщност, аз също харесвам Америка, защото съм обикалял три пъти, четири, да, четири пъти, даже сега пак ще хора на турне. И аз в ще ходя, между другото. Ти пък какво ще правиш там? И аз имам турне. Какво турне? Кога ще ходиш? Нямам турне. Сега, 4 февруари. А, сега отиваш там. Да, да не някакви зелени глупости. Да, да, екоактивиста. Не, така, отивам така... на семинар за дезинформацията. Ага, ясно, добре. Хой, си губиш времето. Но, но такова. Но. Там, как са ограничили хазарта бе, човек? Така е огромна държава. Как са го ограничили? Ми в други европейски държави, ми, ми в Лондон земи. Как са. Как? Е... В Испания, да речем, а, знаеш там, навсякъде имат право да сложат машинка, но те слагат някакви такива old school, които деца като вика като тия флиперите едно време, дето бяха, uh -huh. ти не ги помниш. Ама с не топчета. Туп, туп, Сещам туп. Сещам се, туп, туп, се, сещате, да. Пинбол, така, ли как беше. Да, флипер му викна. Айде. И такова. И там има такава машинка и някой играе някакви 5-10 евро и това е. Докато тук той е от всякъде. Ми в Америка какво са направи? Направили са Вегас, той мафиот го е направил, нали? Ама гениално измислено. Нали, място, да е там. Там, да. Там, да. Направили са го Атлантик Сити. Yeah. И край точка. Тук да направят там Петрич и Свиленград. Uh, виден И... Мисъл, там и виж... Даже тук виж какво. Гледай всяко нещо е. Значи ако са всички забранят в развит... В, в, тези в северо на България, там да, да направят хазартна. В смисъл там да се хазарта, в тези по-малко населени райони и така. И, Насякъде друга да няма и тогава ще има туристи в, в тези райони. колко гениално измислено. Ти си добре, е че... гур. -до добре, че не съм... Значи аз, аз хвана властта, ще видиш какво ще стане. хазарт. Да. И двамата. Да. Разсъждавам просто за това, че а, ако да кажем го забраним, тези хора да. с видима адикция, те пък ще отиват в други страни. Не. Не си, е, прав. прав. Не? се си прав. Е, Евреите как идват а, на казиното на ма, те не късидват, как идват ма, на граница? Чакай, ти не можеш да разбереш най-важното. Тези а, 80% които играят хазарт в момента от те, които играят, са хората, които са, работят а, на пазара, след това вечерта си издункват надника, нещо друго правят. Това са хора, които просто им е набивано те а, фалшиви... А, обещания, че тук са бонусите. Както бяха едно време билетчета. Това са да, търкатчета на билетчета. А си. Брат, Затова мисъл... аз ти гарантирам, че ако... С... И това като ми кажат, влизаме, а, сега вдигаме таксите, нали, Асен Василия го служам, вдига таксите на а, игралните зали и ще влезнат два пъти или там четири пъти повече пари. И сега става още по-лошо. Да. но то, това не е проблем на Защото... това правителство. Напротив... Това е проблем на всички правителства до сега. Да, да, да. Съгласен съм, обаче всяко ново правителство може да работи по този въпрос. Защото всяка дигнат тия такси, те у нея ще намалят процентите на машините си да изплащат печала и ще стане чудно просто. Да, да. Прав си за това. Сега наистина е пандемия в това отношение. Не, много е такова. Ако измислят вакцина против хазарт, Добре, Там това, ще това ти е някакси бича а, на нашето общество. На, на първо място. Има ли на второ място нещо, което много те. Да, бе, наркотиците, нали ти казах? Наркотиците. Да, да. Това, са, това са неща, които. А то, реално това... погледнато, хазарта е наркотик, така че може да го да общим всичко да, под да. шапката на наркотиците. Да, и другото, което е, нали, от нас нищо не зависи. Това е, това е нещо, което адски ме дразните. Това да не отидеш да гласуваш. Това ме побърква. Разбираш ли, mm -hmm. побърква ме, защото хората се хващат на въдицата на независимо коя политическа партия. Нямам тук аз съм никога не съм заставил за никоя политическа партия. Въпрос е, освен, нали, зад президента, който много хареса, а ти говориш на малко име и такова. Защото ние сме нямали такъв президент, млъкни не се обаждай малко. Ако искаш да говорим и <сък> за промените в Конституцията, колко бяха навремени и адекватни. Направо, тия промени пък. Защото видях таз... си много против тях, а, а реално, реално погледнато те създадоха възможност парламентарната република в България да продължи, защото твоят любим българ. президент... Българ. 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 удреше контра през цялото време оста. Той не това е... даваше този мандат с седмици бе, човек. Значи, това, че не давал мандата. За какво ни го даваш? За отложи или кога си а, изборите след това, като дошъл? то му е ясно, че няма да се съберат. Там беше. Къвеше... Въпросът е, че топ, топката седния. си е, така топа по този значи, аз президента си го харесвам. <laughs> Наистина ми харесва. Аз мятам, че сменя ли друг такъв президент. И аз мятам, че той а, за него българския национален интерес е важен. Между другото, си прав. Наистина не сме имали такъв президент. Млакни, до тук потъкъм... спри. До тук спри. <същ> <същ> до тук спри, Млакни. Аре, сега става интересно. Няма, че. аз ти казвам за президента, значи няма да говориш. Той, <същ> човека, аз съм го виждал, между другото, един път на протеста, един път съм го виждал на благотворителен бал за деца с неравностойно положение. Али? А, баловете, които той дава. Не съм... А, не го познавам, но ме кефи. Точка, край. Той е кефи. Ти нали имаш фенове? Кой ти е твой фен? Кази, на кой се е кефиш ти? От, э... от българското политическо да. пространство? Да. Боже. В да да, Мина не. Денков. Денков ме кефи. божичко! <сълт> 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 не е смисъл, видимо Майко. интелигентен човек. Сега извинявай, ама не значи, мога да Значи единственото нещо, което в него мога ти хареса е само едно, че е роден в Стара Загора. Нищо а, повече. Загорец. В Стара Загорец. Браво, е. Хубаво е, всъщност изрежи го това, да не знае никой, че е Старазагорец. Моля се, махни <съсвят> го от Денко, че е Старазагорец, защото знаеш колко хора ги е срам. <съсвят> <съсвят> Чакай, да, да още не искам да говорим Жил, за политика. Хол, <съхъл> няма да се да е тук, тук да, да спи на нещо с тази твоя реплика. И да, да, ходим ли да. да, не, да не, не, да, не, не няма, няма, няма страшно. Топак Все е пак... рано още по обяд сме, дето се вика. Дай да не говорим за политика. Много искам да се деполитизирам до такава степен. Да, бе, ние не говорим да. за политика, ние говорим за хора, бе. Ти харесваш. Значи, само искам да го обобщим това нещо. Аз харесвам президента, ти харесваш. Румен Радев, ти Пример. харесваш Денков. Да. Точка. Те хората сами си направят. Направихме ли си контента вече? <laughs> <laughs> хората си направят изводите сами. Uh, сега, говорихме за това наистина, което е сериозно, за това, че не гласуват. Не, мога да има 40% избирателна активност, разбираш. Те това искат, да няма избирателна активност. Абсолютно. Значи, ако щат да отидат да гласуват, наистина, ма, често ти казвам, ако ти харесваш, да речем, ПП и хората харесват да излезат да гласуват ако трябва за ПП да имат, ако 80% да имат, поне да имат отговорност, след това да не ги като поемат камъните. Ако трябва да гласуват за възраждане всички, ако трябва просто да гласуват, просто една да хубава, излезнат. Да, виж сега, една хубава вметка да направим, извинявай, че те прекъсвам, но е много важно. Това гласуване, то трябва да бъде осъзнат избор. А не просто да да, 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 и да, да някакво ченгелче. Ама точно съгласен съм. Ама ти знаеш какво съм хора? Те хората казват, аз няма за кой да гласуваме, или то нищо няма да се промени. Mm -hmm. Ей, това е, нали, проблема. И сега, примерно, и другото, което е, че а, ти искаш нещо да се промени, кажеш, няма за кой да гласувам, има толкова партии, път ти въобще не си ги чула някакъв, не се заровиш да прочетеш, кое ah. искат хората, да, да ти кажат, Какво да там по БНТ, нали, нова, и край, всичко преключва. Малко някак си много стоим със самочувствие. Нали? Аз как ще гласувам за този? Ми, примерно, Това е вътрешния монолог на някой от съгражданите ни. Да, бе, някой... Това, което пак ти казвам е, те не се... Не знаеш колко партии има, които... Аз, аз не знам колко. 60 ли са? Колко са? Може и нагоре. Ние говорим за 10 сигурно през цялото време. Нали, примерно, Uh, говорим по време на избори. Останете 50, а всъщност наистина трябва да имат uh, или като кажат телевизите, каним. Uh, какво беше? Представители uh, представите от най-големите политически партии и така. Чака сега. какво значи най-голямата? Тя е била най-голямата до тези избори. Нали? Докато yeah. по време на, на предизборна кампания всички са равни. Защото не са знае какъв ще бъде резултатът. Гласуването и хазарта, трябва, нали, хазарта да се махне, гласуването се повиши. И Радев да вземе цялата власт. Да доминира. Да. Ти си за президентска република. За президентска република. Не те ли притеснява? Не, не съм. Извинявай, не съм ами... за президентска република. Ти си не за, парламентарна, съм за ли? Не съм за президентска. Щях да бъда. За съжаление, обаче, това е втория мандат на Румен Радев, затова не съм, защото не съм знае, кой ще дойде след него. Не те, не те ли притеснява това, че ние имаме склонност към а, автократични някакси такива режими с силна ръка и прочее, особено в тези географски ширини, където това може да се изроди една президентска република в диктатура? Бито, аз нямам нищо против тук да бъде диктатура, ако а, се, про, а, нещата се променят а, коренно и хората живеят в едно... ...по хубаво О, време. Те ще се променят коренно. Да, с с нещата да. ще, ще се Тък променят. Такива като тебе заточени там някъде... ...горе да отворят пак белене. И къде или става свободата и, на солот? И Любо Жечев. Къде става свободата на солот? Значи <сък> там ще имате възможност... ще ви направим на всички по едно такова студио. Даже с оригинални секции. Нали? И телевизор опера ще ви сложим, който ще бъде 4К да с да си творите, да снимайте и се си so. говорите каквото искате и не разваляйте нали, хатъра на другите. И, да. Еднолична власт. Трябва да стане тук, значи, ако имаме такъв диктатор, който да, да Ей, поставя... Това са е опасни послания, само да, да ти кажа. Да. Опасно е, че го изричаш това. Защо? Защото никой народ не е просперирал без свобода. Ма чака, бе, той, диктатора ще даде най-хубавото нещо, ако е добър диктатор. Какви са били а, а, царете едно време? Добри диктатори ли са били. М -ми, ние сме. Не съм живял. Нашите. История не четеш ли бе? Ние сме имали великолепни царе. Разбира се, ханове. Примерно сега за Тервил, не знам какво ти говори, сигурно ще кажеш Пулев. Не, ще Ама... каза, че спира арабите през 718 А, така. Иначе, какво ще ще стане с Европа? Да. А? Ако нямахме такъв диктатор. Значи, ние, ако имаме диктатор, ще пазим Европа, бе, човек. Това е много силно. Много любопитно съждение. Да. Интересен прочит на нещата. Разбира се. А... Не е важно... Ти а... що а... не отидеш в Русия? Ако бях по-малък, щях да замина. Веднага. И тук, нали, слагам си ушанката и заминавам да и с една да. 200 евро пенсия как ще се оправиш там обаче не мога да ти кажа А се търнаш колко ефтино а Че тука говори? колко са пенсиите според тебе бе чакай да те питам колко са пенсиите според малко тебе малко по по-високи са от тези 250 евро че, 250 евро а цените какви са тук и там какви са цените знаеш ли В една бутилка водка белуга струва 24 лева там мм тук пенсионерите поне... не могат да си позволят една бутилка Белуга. Там Тук... поне ще пият Белуга. Кого говориш? Тук поне обаче пък не стават опашки за пилета. Ма никакви опашки няма с тия глупости, вече, човек. Не си ли гледал клипове последните дни вече? Абе, какви клипове, аз се връщам преди няма и два месеца Ба, съм си? Ти си бил на червения площад в Москва? Не съм бил на червения площад. бях. В накрая на Москва, защото хотела там беше. 110 лева беше Holiday Inn хотела, само да ти кажа, 26 етажа. 110 лева беше хотела, то на червения площад си го взех последния ден, защото струва много скъп. Добре, де, пак хотела. си бил в Москва. Да, Не Москва. си бил в Крематорск или някоя друга руска губерния. не си бил в. Айде да не ги изреждам всичките там! Ми и ти не си бил. Не съм бил. Аз поне съм в Москва знам. съм бил. А, знам, а, че аз съм бил в Москва. Ма ти си бил отдам. Аз сега знам, че всичко беше. Тъмън. Да. Между да. другото, четох наскоро, скоро, че май ще има и режим на тока в Москва. А тук нашите какво ще бъде? Ти просто не можеш да си представиш какво ще дойде тук. Къде? От къде да дойде? Ей, сега тук като. Е като. Спрати спратитецовете... Що плашиш народонаселението? Не бе, то никой не ги плаши бе. Тук режим на тока в София няма да има. Тук наистина не сме нали? Руска да. федерация. Това тук само ще се внася от, от някъде ток, само за София. Еби... Също не стана право да, да, да почна да строят стената около София. Ти е пепето. Като разрушат Алеша и там другите, да слагат камъните тук на всички памети за да оградят това София. Стената, ако е удобно, да бъде по източната граница на Прибалтийските републики и да мине по източната граница, която и да е тя, на Украина. Ей, така, мисля, че поне една част от нас ще живеем спокойно. Докато, разбира се, няма някакъв нормален режим там. В Украина наистина няма, затова е хубаво да има. Затова е хубаво да има, нали да. Ох. Много ме е яко да си, да си говорим на тези теми. Между другото, а, ако видим последните президенти на Украина и на Русия, ще видим, че в Русия това е един човек, а в Украина поне са едно, че, чет, чет, четирима, петима. Поне тези хора са опитали да направят нещо подобно на демокрация, независимо, че Украина корупцията е пословична, даже по-голяма от българската, доколкото съм читал. разбира се, това е. Това, е, това, ще бъде много яко сега, като а, Евросъюза. то те се знаят, де, че в тази мафиотска държава а, налети толкова с пари, още по-мафията ще, ще, дръпне на, нагоре и со, там ще стане страшно. Ти си гледал тези филми нали, за Донбас. А, е някакъв френски филм беше един за О, от къв децата на Донбас ли беше? Какво гледа си? Между другото, знаеш ли, в Русия не видях никъде пропаганда за войната. Ми, никъде. То... Знаеш какво видях? Каква ця... пропаганда тя... за война, която се губи и не се печели? К... Ко... Значи, това пък ти си толкова боже... <сък> Русия, той човека ти го каза, като излезна и каза за ни е свят без Русия? Кой го е казал това? Путин. Значи, Русия няма как да изгуби войната. Няма как, разбираш ли човек, както и Америка, няма как да изгуби война, ако се води с. А... ако тя участва в някой конфликт. Да. Тук тази война ще бъде спечелена от Русия. Очевидно след години, нали, тя още ще носи последствията от тази война. То зависи кой война... се обяви за победа, нали, знаеш? Да, да, да. Защото Но няма да две да... области, които си разорал преди това и не е останало и пиле да прехвърчи от там. Ега, ти победата си, извинявам. Чакай, че за какво говорихме преди това? Ти пак го, изместваш към това, войната, ма какво преди за... това? Казваш това... за децата в Донбас, френски филм, който аз не, не съм гледал. Да, то беше... Да, значи пропагандата, ти казахме преди това. Още пропаганда в Русия няма за войната, имаше <пълзвава> само една на Арбатска и мисля, че беше на някаква друга улица. Беше е, е, една стена, в която са наистина децата на Донбас просто снимки, тако, без да бъде някакви лозунги, просто едни малки снимки наредени в продължение на цялата, може да е било някаква сграда за нещо. А, докато като бях в Брюксел, защото нали клипа е сниман в Москва и в Брюксел, аз не да. съм снимал само в Москва, да кажа. И в София е снимал, разбира се. Там ще да снимам пред президентството. Нали, защото а, нали, това за мен е най-хубавата институция в момента в България, обаче имаш някаква делегация посрещаха и бяха от Цепели район. Да. не знам откъде е тази делегация, затова снимах пред Викама и пред Ти Трябваше поне с ден да го отложиш, да си имаш и президентството в видеото. Не, аз нямах време. Аз не се занимавам само тук в София. И участие понякога играе това моето шоу, което се радва на пълни зали. И там, разбира се, не си говоря за политика, но там съм с хубава компания а тук трябва да отваря. трябва да отваря такива теми. <сък> нали? Трябва <отваря, сък> да отваря <сък> <да, сък> такива, <сък> неприятни, неприятни теми. Да. Тъ, а, в а, Брюксел навсякъде имаше много газ фром Путин. Еди какво си? ели що си? Нали? Всичко такова. А в Австрия, що стои паметника на съветската армия? Там прочета е малко по-различен. Какъв? А, всъщност, чакай, аз сега бях в Берлин, там пък видях също Паметник, между другото, на да, съветската да, армия. Разликата е там, че онва, там е косница. Така. В Берлин. В случая да. в Австрия не мога да го потвърдя. Няма да е косница. Тук става дума наистина за съветски войници, които са загинали а, при обсадата на Берлин. М -м -м. И това е страхотен жест от страна на немците, защото са пичове да им дадат един хубав, лъскав, готин европейски паметник. Аз го видях преди два а, месеца. Много се изкейфих, наистина. Нашия паметник има малко по-различен прочет, който махнахме. Най-малкото, че той се към... за една неистина. Не, Тя не... говори за съветска армия освободителка, а то не е освобождението. Ма чакай сега. Слушай сега. Единствената грешка в този паметник е наистина само тази дума освободителка. Защото ако я нямаш тази дума и беше само паметник на съветската армия, никой нищо не може да каже. Ма никой нищо. Много ясно, че те ще имат влияние след, след 9 септември, какво трябва да стане? Тогава другия вариант е да бяха дали на Тито. Mm -hmm. нали, сега щяхме да сме част от Сърбия. Слава Богу, това не е станало. Това по-добре ли ще е Колкото да? и Георги Димитров да е така Ето, нали, засилвал нещата на тази. Той ги е засилвал и затова го засилиха към Москва. Предполагам, и оттам затова така се е върнал. Командироваха го. Командироваха го, нали? А, другара Сталин. вика и е това е. Тогава тито не е отшъл. Не знаеш. По... Да, да, знам го това. Малко по-плашещо е това, че паметниците на българската армия са значително по-малко на брой и на големина и на всякак. Не съм съгласен. 1300 години в България, в Шумен, какво е? Ето, не е паметник на българската армия. Той е паметник на българската държава. Е, дали на българската държава? Си Говорим пол... за армии добре да е за армия. Това тогава е било някаква политика, изглежда в... Е, защото няма какво да се лъжим, ако не е... Той... Ти представяш ли си само човек? Нека да, да, си представим това. Ти представяш ли си Хитлер да не беше нападнал Русия? Любопитен свят щяхме да имаме тогава. Нали, тогава как ще ще да е? Не можеш... А, нали, а, нацизма... само това, той има един сериал, аз не съм го гледал, нали, а, някакъв американски. Мисля, че какво би станало, ако беше спечелил Хитлер. Имало е, само един отказ хванах, където един му проверяват документите и падат някаквото изгорели неща и те опитат какво става. Той казва, няма проблем, горят трупове. Там горят а, не е трупове, ами еди си. На, не знам от какви раси и се едно, че е нещо нормално. Което тогава е било. Мен наистина ума ми не го побира. Той е. И аз затова не мога да приема, че Аушвиц стои. Защо трябва да стои? Какво се е случвало за тези стени? Какво? В смисъл да стои, да помним ли какво е? Тоест, ти не си окей okay с идеята да има музей в Освенцим. Да. Не съм. Тези неща наистина трябва да бъдат. Това не може да, да бъде туристическа атракция. Според мен пък Защото може ще да се кажа, създаде някаква памет по този начин. Когато ти се запознаеш Страхотна с тези памет. Зверства. колко приятела имам, които ходиха даже там и си правят снимките, снимки. защото за тях е смешно, нали? В смисъл, е, за, така, че, за твоите приятели е смешно. Не, чакай, това, чакай, чакай. Чакай сега. Слушай, говоря ти приятели в такъв аспект, че приятели в Фейсбук, нали? Не ти говоря... А... Добре, на фи да ти излиза. Да, да. Снимали се с това. Ми... това е... Гадно е, разбираш. Е, може би е гадно, но не това е проява на лош вкус. Да. Ама... Това няма общо с самото, нали, самия факт, че има такъв лагер в момента под формата на туристическа Ама защо атракция? Е този... Защо е този? Но той беле в момента трябва да го направят така. Това М са моменти... не трябва да направят атомна на там. Ма топа реактор вече няма. То там колко милиарда заминаха и така и нищо не се случи. Направо да не хващаме темата, че аз логър, неуспешен, ти не, бе, ти, нали си, комик. ти нали си такова, бе? Ти нали се диполит, диполитизирали? Да, не, искам, не искам. Да. А за това Сега, а, в Австрия, що стои? Знаеш колко е грозен? На нищо не прилича. Нашия беше толкова по-хубав. Имаше Имаш си всичко, човек казах, с Шмайзер. Няколко... Не е Шмайзер, не беше. причини, поради които. С детето, с жената, нали всичко. Този памет, според мен, няма как да има място в. А как го свалиха, смисъл, как го махнаха? Нали? Много така, много. На... Много смешно беше това. Нали? Е, това, ти това аз беше няма... смешно, няма... това няма общо. Ти нали няма да. Реставрация. Много е смешно, човек. Смешно е, ако отиде в музей, аз няма съм, да отиде. Нарите, а я трябва да отиде в музей. А той няма да отиде. Това вече не мога да коментирам и не знам, но има музей на Соца. Бил ли си в музея на Соца в София? Разбира се, че съм бил. Аз там а... съм. Всеки уикенд съм там. Не съм ходил. <си> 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 ходил. Не съм ходил. Посети го. Има Добре. музей за тези изделия на Виждал съм там, бюстове и така нататък. Аз мислях даже, защото в момента в нашето село е обезлюдено на площада нямаме какво да сложим, няма хубав паметник, т.е. съветската Да тарио... сложат моча. Знаеш колко ще е, ако там човек. Е. Просто... право. Ще... Претрудниците. Как пък обаче не ти е мило за паметниците, които са били махнати, когато идват комунистите? И ти давам веднага пример. Паметник на първи и шести пехотен полк до НДК. Това е един от най За да се построи какво? Не за да се построи НДК. За да се построи оня паметник който беше пак тип 1300 години България, който да. беше страхотна нали, жерез, железария. Той е бил, безбор... нали, като са го направили, но след това не е станало. Да, да, както и да Защо ще махаш стария паметник, за да построиш нов? Значи, да, да знам, това си е тяха на грешка. Аз не ти казвам, че това е правилно. Yeah. Просто ти казвам, че паметника на Съветската армия не беше правилно да се маха, особено по този начин. Или пък, да речем, ако се маха, трябва да има най-малко най-малко по някакъв начин това да бъде нормални, дълги обсъждания. Пък най-хубаво, ще бъде, ако има проект и точно като се махне това да се дигне нещо. Сега нищо няма е да се дигне. Мавзолея махнах Георги Митро, стоя, стоя, хубаво и кол, да стане паркинг. Това е супер. паркинг, не е в момента. Сина зона. А, да. Това е. е не, Той е не е ли бил там в полянката, което сега стои. И малко... добре, ли не пред него е сина зона, да. А аз даже съм абсолютно още даже тогава, където въобще акъла ме е бил сем на други места. Аз съм бил тогава на колко? На 20-ти на години, когато го махаха и още тогава казах, че това е... Си помислик, че е супер тъпо, разбираш ли? Защото има колко мавзолея в света. Москва, къде беше другия там? Китай ли е? Къде И ако беше тука, какъв хубав туризъм щяхме да имаме. евроатлантически? Не, не, По 50 евро ще да плащам. Съгласен съм, че самата сграда е може да намери някакво Мумията трябва да е вътре. Мумията не може да е вътре. Що бе? Тук говорим за човек, който има нали пагубно влияние цена? върху българската история. Това Доказано няма значение. Е, Доказано няма Поне, защо българ? тогава да го мразим безплатно? По-добре, нали, да си плаща за това. Разбираш ли? Не, така се създава абсолютно друг, друго послание за обществото, за света. Да, Вижте, бе, сега да. ние тук се гордеем с този пич, дето ни е искал, дето е дал Македония и е македонизирал Пиринския край и така нататък. Значи, Мавзолея трябваше да. дори и с махната мумия вътре, макар че ако не беше махната, стиках ще щеш да. много. много ще да. Той посмъртно би направил много за България. Разбираш ли? по отношение на туризъм. При това, ако не е могъл, посмъртно знам, ще е тъмън. каква екзотика е чак такава за туристите, нали, да гледат. Аз първото място, което отида в Москва. Е малко извратено, според мен. мен ми е, е извратено как хората на дам часо да гледат <laughs> восъчни фигури. Същата работа. Аз първото нещо, малко... което направих. Едното е изкуство, другото е култ към личността. Нали? Едното е изкуство, другото е. Какво е там? Как се казва? Формалин. Тър... Да. А, uh, първото, което направих, като отидах в Москва, може ма ще вечерта, защото пристигнахме, настъпихме се в хотела. Другия ден, първото нещо, мавзолея на Ленин. Как е там? Аз съм виждал този на Китайската народна република. Виждал съм Мао. Къде бе? В Китай ли бе? Да, на Хо... най-големия площад в света. Ходил си в Китай? Ходил съм, момче. И мумията си е виждал там? Да, но трябва да ти кажа, че самата мумия беше малко по-голяма от нали, човешки ръст и бой. Малко главата беше огромна оранжева. Това помня. Така ли е и с Ленин? Между не, други? Ленин не е мръднал, както го... Същия пич. Да, нали, както знаеш на снимките, на видеята и така нататък, ще има и видеа с него. Има много яко пич. Между клик, другото, гледай сега какво се случва. А, сега мислиш на 21 януари, не знам това кога ще го излъчиш, защото явно не е наживо, нали? Не мога да си го позволите. Няма ПТС отвънка. Но 21 януари мисля, че се навършва 100 години от смъртта на Ленин. Той е починал 924. -та. 100 години е той вътре в този мавзолей. Само ли нали са го махнали там по едно време за, за войната? Но тръгнахме от там, че а, мавзолей е страхотен. Като ти следващия път в Москва, знам, че няма да е скоро, като ти дойде къл в главата, тогава, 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 отиди. Искам влезват... да отида, искам и да направя влог. Да. Въпросът е, че не знам дали няма имам проблеми с това, което говоря. Дали няма да ме проучат, дали няма да ме пратят и мен. Аз в мислих, точно. Още мислех е така, като правих свободата на слово, защото тази песен, тя не е про-руска, разбираш. Тя не е про европейска, тя е про българска. Като е по добре, целият добре. текст е точно така. Добре, добре. Наистина, аз казвам времето на соца. Кой е било един вид, нали, не мога да кажа, еди си аз. А, сега, ти си балансиран, да. Казвам ги тук. Не, аз отидох там с идеята, сега ще ме арестуват, как да, нали, взех си такава флашка с Type C, да може телефона като снима веднага, вуп на флашката, та флашка къде я се слагам, меди, Бях се филмирал тотално. Разбираш, тотално. Приятелката ми, тя нали, трябва да снима, тя, беше, тя пък беше глътнала бастуна, ама даже два бастуна. Не, Въобще, и е страх, ама е страх. Трепери е така. Като с добре, че е с гимбъл. Мали. Отиваме там, човек от преди каквото и да правиш, каквото и да говориш, може да псуваш, никой не ти обръща внимание. Ти си на, на, нали, на, на, ти, къвто е ти. Мен ми е ясно, че те ме гледат с някакви камери. Сигурно и нали, звук насочват да видят какво правя. Нали? Там, нали, някакви техники а, да да, ме с... вслышва, там, да. Сигурността? Е, нищо. Сигурността там е на, на ниво определено влизането в метро. Как се пази такъв режим? Метрото? Не, пазят наистина терористични такива атаки да няма, защото е нормално да са под а, заплаха. В метрото като влизаш не мога да влезеш а, не е като в... А, на летището, обаче ако си с куфър, задължително го пускаш по такова. Да, зад, аз съм. Бил а иначе с палката. Зад, зад, зад то паренчка. не е заради, заради страхотна борба срещу тероризма, тероризма по-скоро заради борба за опазване на режима. А, слушах един подкаст с едно момче. На режима? Чакай да кажа. Що да го пазят, те хората го харесват. Добре, да. слушах един подкаст с едно момче, много беше интересно, в 2200 подкаст, един от хубавите български подкасти, той разправя какво е да отидеш на протест в Русия и казва, че а, толкова е а, цялата столица опасана в камери, че ти в момента, от който излезеш от нали, кооперацията си и стигнеш до площада, всички го знаят по камерите и така могат да те намерят, съответно хората няма как да ходят на протести. И те ходят по 500 души за град, който е почти 20 милиона. Че той в Китай е така. Именно. А в Штатите не е ли така? Не е така. В Германия определено не е. Те там превзеха Капитолия, бе човек. Та да, да, Капитолия не, не успяха. И, образно. То си беше и някаква да. изценировка, предполагам. Да. Умишлено са били, са били допуснати. Е. Иначе в Германия, да. Германия сега е много весело. Виж как, как станаха нещата, нали? вече тези най-предпочитаните немски не карат вече Мерцедес и, БМВ-та. Волги ли карат? Не, трактори карат. Къде По магистрален. Цяла Германия в момента кара вътре не карат БМВ-та и Мерцедес ми само трактори. И бачкат хората. Бачкат по магистралата. не, съм бил, не, съм, бил свидетел на това нещо. Не бе, нали това е протеста на земеделците в Германия това ми е обягнало. О, човек, знаеш колко е красиво? Некато нашите тук. Но издоха и се върнах. А, няма такова. Еми, тук вече трябва да работим и аз, и ти, и всеки човек, който има аудитория да. за развитието на гражданското общество. Най-важното... Когато в... има будни не, хора, ще има и будни протести. Не знам колко часа вече се говорим. Дава, свършваме. Не, Давай, свършваме. Не, Най-важното от един разговор, защото хората няма да гледат тук целия, цялото твое предаване. Има да, и такива извратеняци. Има. Гарантирам Добре, ти. Надявам, поздравявам ги. Трябва да даваш награди. Някой том, не само да искаш да ти даряват хората. Ти нищо не даваш. Какво даваш? Да, ми завикал си си мен е тук и спорим за някакви идиотски неща, които... Добре, ще, Ре, ще, ще направим искам, искам, да, томбола някакво неща. За нещо... гостите или за хората, които ни за гледат? За, гости, за хората, които гледат, не за гостите. Те, те гости, си ги извикал, те като мен, защото не ги пускат телевизии, затова е да трите. Каква е томбулата на Карбовски, между другото? Не, говоря, че остави това. А, той нали беше направил някаква. Не знам, аз, аз съм гостувал при него само три пъти. А, за една година. Wow. След всяка песен. Но то те се случват, че това е една, нормална песен. Ей, няма. ако не си се изнервил, пак ще поканя мен... за мен е удоволствие, да знаеш. Ма няма, не, въобще не съм се изнервил, но друго исках да ти кажа. Най-важното е, че хората гледат началото, нали малко, това по да превратят и края, нали, да, да такова... За трябва да направим едно обобщение за нещата, които са, с които сме съгласни и двамата. За Македония твърдо съгласни. За Македония какво трябва да стане? Какво трябва да... Ми кажи. Трябва да се научат да не уважават първо. Факт. Да уважават м м са си които са с това самосъзнание, българско самосъзнание. А, трябва да се научат... Че не могат да присвояват елементи от нашата история, Абсолютно, да не говорим прав. пък исторически а, а, личности, и най вече което трябва да се научат, е, че те са част от България, но ние сме допуснали грешката да я подарим на друг нали, да, да откъсне, це едно, да, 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 да бъде нещо откъснато от нас. За съжаление трябва да свикнем с мисълта, че това вече не е България. Да. И никога няма да бъде. Те като не можаха ги направят а... сърби, сърби, ги направят македонци. македонци. Да. Абсолютно е така. А... другото, което сме съгласни е, че хазарта трябва да изчезне веднага. Аз не съм и двамата, съгласен и двамата, на... <laughs> и двамата. Добре, Чак шко, да кой, да изчезне... Не, хазарта... Според да, мен трябва, трябва да, се... да, има превенция. Трябва да го... Не, остави с тези превенции. Никой нищо не, не разбира от тези превенции. Трябва да се Закара в какви беше райони, където го измислих тук при тебе сега, в ниско заселени райони или там някакви... да го направим ткъм... туристическа атракция. Точно така. Си я направим Лас в... Вегас до Монтана. Да. Okay. Добре би било. Okay. Там Монтана, друго, нали, долу, Родопите някъде, смисъл, Добре. или може би Странджа, нещо. В Не смисъл, където, където има някакви проблеми и няма хора, правят се казината там и дигат се хотелчета, това е готина идея. Център, да, да, това е готина. Да съгласен съм. Съблага. Ако взема властта, аз това ще го направя. Ти <laughs> се кандидатираш ли скоро? Не, но примерно. Али, някой Добре. път, ако okay. взема властта, ако не, ще кажа на нашия приятел Румен Радев, като вземе той едноличната власт, той да такова. Да, И... Трето нещо важно е да се научиш да харесваш президента. Ако не го харесваш, да говориш с уважение към, към президента. Не да викаш румбата. Това, румбата, онова като пред своите извинения, не забравяй че все пак аз съм да. а, 25 години по-млад от теб и да. справя така малко по необмислени интернет а, Да, защо изяняваш? Не забравяй че сме и в интернет. Да, но не е хубаво да трябва да се отнасяш с уважение. Добре, господин не е да кажеш, не е господин Радев, казваш да. Румен Радев, но не е Румбата или такова, така. Другото което е, това за Денков да го изрежеш, че е от стара Загора никой не искам да знае, че той човек е от Стара Загора. Академик Денков. Нали така му беше малкото име, академик. Да, да. Така абсолютно. се е кръстил. Да, нали? Добре. Да. Хубаво. Друго нещо има ли по което сме съгласни? Токс, Това е. Не, аз не. би добавил и това, че си талантлив стендъпър, но да. ти няма да ми върнеш комплимент, така че... В смисъл, за кое да... да, да... То няма за какво. <laughs> не, аз бих ти казал, че наистина носът ти е хубав, все пак. <laughs> Поне едно свършка. Постарали нещо, по са се! <laughs> да, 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 да. Добре, да. беше много приятно. Какъв ти е лош късмета, някой път пак му се видим? Благодаря ти, беше удоволствие ми хора. Това наистина да направите някакъв монтаж, да е по-такова. По-игриво. По Ще го съберем в две Ваче... минути целия Не за да съберете го така, че Чефово да не говори глупости, само аз да, нали, да се чуват моите мъдрости ще се постараем. Ако вие все пак харесвате това съдържание, може и да подкрепите канала с един абонамент и една камбанка. Хора, това е начинът. Аз да друго. продължавам да каня. Момент. Хора, не от моя значи, баланс. Пак не ми дали думата за моя канал. Кажи Иван Дине в устата и, и там да се... В... Иван Дине в устата там дарене в... дарение не иска само абониране. Да, еми ти си начесал на Масрафа. Ако някой иска няко да ми дари нещо, като... да го изпрати на шеф. А, а, аз ще го взема. <laughs> Благодаря ти, брат. Мерси.